Сега, уважаеми зрители, оставаме на темата за криптовалутите, обаче конкретно ще си говорим за това как се движи тази вълна тук у нас. Какво имам предвид? Българите ударно инвестират в криптовалути. Много заглавия такива прочетохме през последния ден. 18% от населението има сметки в виртуални пари, твърди президентът на френската Binance Давид Пренсе. Това е всъщност френска компания за операции с криптовалути. Затова поканихме Георги Захариев, който е главен изпълнителен директор, не просто изпълнителен директор, а главен изпълнителен директор на организация с, как го казахте, финансови... Образователна организация за финанси, инвестиции и инвестиране като цяло. В тази сфера. Да, да. Добре, господин Захариев, добре сте ни дошли. Сега, колко наистина релевантни са тези числа, реалистични и на база на вашите познания, разговори и данни, с които пък вие боравите? Наистина ли българите ударно в момента инвестират в криптовалути? Първо, благодаря за поканата и добро утро. Това са, може би, малко по-оптимистични данни, поне на база на това, с което ние разполагаме. Последно излезе изследване на Евробарометър юли месец 2023 година, което означава, че е доста релевантно. В рамките на това изследване се казва, че около 12% от българите всъщност притежават криптовалути, докато средният дял в абсолютно средно европейско равнище това са 6%. Тоест два пъти разлика. Един вид твърдението е вярно, но не напълно. Малко по-оптимистично. А по отношение на това, става ли въпрос за вълна или не, какво бихте казали? Има ли наистина такъв наплив и интерес от българските граждани наистина да започнат да имат виртуални пари? Да, има наплив, има интерес. Българите като цяло много се интересуват от темата. И аз тук бих изнесъл някои, поне според мен, три основни фактора. Първият фактор това е, че българите, ако трябва да ги сравним с останалите европейци, те са много по-склонни да използват дигитални финансови продукти и услуги. Тоест, ние имаме дигитални портфейли на телефоните си, ние ползваме много често онлайн банкирането, много сме окей с това нещо, като дяла на българите е 42%, които са комфортни с това да ползват дигитални продукти, докато средния за Европа е някъде около 34-35%. Първо, това, че ние вече сме дигитална нация до голяма степен. Особено говорейки за по-младите хора. Второто нещо, за съжаление, това е малко негативен тренд и това е концепцията, която още вирее в българското общество, че може много бързо да забогатеем. И виждайки, слушайки, четейки най-различни примери за това как хора буквално срещу няколко стотин лева са станали милионери едва ли не от крипто, много хора си казват, окей, явно така работи, искам и аз да бъда част от това нещо и те най-често губят пари. Това се случва. Като третия фактор, може би е, освен дигитализацията, бих казал, може би младото поколение, то няма и толкова голямо доверие в самата финансова система. Криптовалутите са базирани до голяма степен и на принципа на общност, на общество. Това са хора, които се подкрепят едни и други и които имат някаква обща визия за света. Така че общността, тя на моменти не е много рационална в гледната си точка, но тя вярва в дадения продукт, услуга или пък концепция. Къде обаче идва тази промяна? Откъде започва? Всъщност, ако погледнем другите западноевропейски държави, там ще намерим отговора години назад при нас. Обаче, кое пречупва хората и тяхното мислене наистина да погледнат към криптовалутите? За да стигнем после и какво трябва да знаем, когато погледнем към виртуалните пари и решим да инвестираме в криптовалути. Може би това, че много хора в България вече са дигитално грамотни, особено говорейки за хора под 35 години. Естествено, трябва да имаме предвид, че има един много голям ров между малко по-възрастните хора и малко по-младите хора. Така че по-младите хора са много дигитални и те самите търсят възможности през цялото време как да утилизират тези дигитални умения. Така че това им дава достъп до много информация в интернет, не само в интернет. Те са обучени през цялото време с страшно много съдържание на различните. Има ли залитания обаче според вас от гледна точка на това аз сега ще инвестирам в криптовалута, няма нужда да си търся постоянна работа и те нещата ще се случат от само себе си, аз ще забогатея в един момент страшно много просто от криптовалута? Има го и това нещо. И тук вече идва фактора липса на финансова грамотност като цяло в обществото. Тя е на едно от най-низките нива в цяла Европа. Като много хора си мислят, че могат много набързо да изкарат едни пари. Може би това още си битува в нашето общество. Дайте да обясним, понеже гледам и кадрите, които въртят моите колеги. Всъщност там си има също спадове, цени на
криптовалутата. Хайде да, да не влизам в повече детайли, например, защото биткоин, аз не съм толкова запозната. Но то си е като една борса, в която днес си горе, утре си долу. Да. Цената се вдига и пада. Там си има абсолютно стандартна пазарна логика, която дори е може би малко по-радикална от тази, която виждаме на финансовите пазари, тъй като няма централна банка отзад, няма някое правителство, което да я регулира, което означава, че пазара буквално движи всичко. Тоест търсенето и предлагането движат всичко и може цената да падне много, може обаче цената и да се вдигне много, както се сещаме преди около, мисля, че преди 2 години беше последния най-голям ръст на биткоин или 3 години вече може и да е станало. Така че. Последно говорихме за сериозен срив. Да, след което имаше един много голям срив. Сега доста хора говорят за едно голямо събитие в криптосредите. Биткоин халвинг се нарича то, което ще се случи през началото средата на следващата година и тогава се очаква пък някакъв ръст. Но като всеки един пазар, който е свързан с някаква форма на активи, то си има логика. Хората трябва да се запознаят с тази логика, трябва да разберат какъв е фундамента зад самите активи, защото има много криптовалути, които са си буквално една схема. Те са една измама, нищо повече. Извода какъв е? Съвета ви какъв е на финала към образовайте хората. Образовайте се. Ако не се образовате, просто не инвестирайте в неща, които не разбирате. Това е нещо много ключово. Благодаря ви, господин Захариев, за това гостуване. Георги Захариев, който ни беше на гости по темата за това дали има бум наистина в инвестирането в криптовалути от страна на българите. Разбрахме, че са малко надценени тези данни, които идват от френската компания на Давид Пренсе. Но да, има сериозен интерес и ние ще продължим да го следим, разбира се, както и пазара на криптовалутите.